de Cristo, da Steigita, idiota. Acha que por causa do Estado, eu estou no idiota. Tanto que o senhor olha там, в читанскому шаготеке, постоянно шаготека, 10 000 съм дала измислици. Снимай, прави се клипове, ще береш майната после. Идиот, ама си идиот, че. Трябва за най-нахално и ще взима. Смирена мръсная.